Italia sì, Italia no, ci famo due spaghi, e l'Italia in compagnia con il vino di Pelin, qui ci famo due spaghetti e bevevo tutti il vino sì, il video no, e lì in Pelin Giovanni è un po' ubriaco, la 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 la, ecco qua. На здраве, шапчи, всички. На здраве на всички. Е, салуте. Вино бянко, пелин. Пелин. Пелин, и добре. Елин пелин. Нали са пробвали? Ето, Росенце, това е видео, ако не сте разбрали, милички. Това е видео. Това е видео. Тошенце, о, най-хубавия мъж на този свят. Най-обичания, най-желания мъж на тази. Ето. Чао, тути!